Здравейте, скъпи приятели! Днес ще говоря за Содом и Гомор и искам да се фокусирам върху жената на Лот. Всъщност изглежда, че жената на Лот не можеше да разграничи греха от богатството. И също така не трябва да забравяме, че те имаха много висок стандарт на живот там. Не забравяме защо Лот избра тази земя. Защото той знаеше, че земята е плодородна и той знаеше добре, че там може да умножи богатството си. Така, след това те трябваше да напуснат града за няколко дни и да оставят там цялото си богатство. И Господ им заповяда, докато напускат града, никой да не се обръща назад, защото Господ възнамерява да унищожи града. Но жената на Лот не се покори. И тя се обърна назад. И тя стана на статуя от сол. Днес ние може да отидем и да видим тази статуя, която все още има, все още е там. И това е една много силна история. И тук един важен елемент е непокорството на жената на Лот. Всъщност, искам да ви насърча сега с това слово и да ви кажа, че ако ние изберем да не се покорим на Бога за това, което Той ни казва, че иска да направим, е възможно ние да понесем последствия за нас и за живота ни. В случая с жената на Лот, нейните последствия бяха това, че тя загуби живота си. Така че нека да стоим смирено пред Бога и нека се покоряваме на Бог за всичко, защото Той знае най-доброто за нас и има най-доброто за нас. Сърчавам ви!